Знаехте ли, че в локацията White Lord има скрит бос? Сега ще ви покажа как да го намерим. От мястото, на което се намирам, трябва да тръгнем нагоре и да намерим една стая. От лявата страна на тази стая има стена, която трябва да счупим. След това намираме тази халка, която служи за ръчка. На нея трябва да използваме умението Нидолин, за да може да се отключи. След това трябва да вземем този Surgeon's Key, който ще ни отключи пътя към боса. Този ключ трябва да се постави в включалката, която се намира в лявата част на локацията, точно там, където ви показвам. След като поставим ключа, ще се отвори път надолу, който ни кара точно на арената на боса. Късмет и subscribe!